Какво трябва да знаем за утвържденията? Какво трябва да знаем за утвържденията? Първо, те трябва да са в сегашно време. Така, сякаш желаното вече се е случило. Така подсъзнанието ни чува, че вече е факт и започва да го приема за реалност. Не е правилно да казваме: аз ще имам всичко, което ми е нужно. А аз имам всичко, което ми е нужно. Ако утвържденията ни са в бъдеще време, очакваното щастие винаги ще си остане в далечното бъдеще. А когато заявим, че вече го имаме, подсъзнанието ни го приема за реалност и Вселената няма друг избор, освен да се нагоди към нея. Помнете, че това, което ние приемаме за вярно, се превръща в наша реалност. Обстоятелствата се стичат така, че попадаме на хора и ситуации, потвърждаващи нашите убеждения. Утвърждението трябва да е положително. Не трябва да съдържа отрицателни частици. Например, ако искате да сте здрав, не е правилно да казвате: аз не съм болен, а аз съм здрав. В противен случай, в подсъзнанието ни се запечатва болен. Утвърждението трябва да е кратко и в него да заявите точно каква искате да е вашата реалност. Не е необходимо да вярвате в твърдението още в самото начало. Естествено, че ще възникнат съмнения. Все пак старите ви убеждения са се формирали години наред и имат дълбоки корени. Не се занимавайте с съмненията, нито се обвинявайте, че ги имате. Просто действайте. Повтаряйте убежденията си и се вживейте в реалността, която създавате, сякаш вече съществува. Постепенно трябва да свикнете с тази нова своя роля, нова реалност, да я приемете за истина. За превръщането на утвържденията в нашите убеждения е необходимо време. Те трябва да се слушат сутрин и вечер и е необходимо време, докато озреят и се превърнат в наши убеждения. Много автори сравняват превръщането на утвържденията в убеждения с отглеждане на градина. Утвържденията са малки семенца, които посяваме, и е необходимо много грижи и търпение, докато пораснат, станат големи и силни, разцъфтят и пуснат корени в подсъзнанието ни. А старите ни убеждения са плевели, които трябва да изкореним. Промяната не може да стане веднага. За да илюстрира този процес, Джон Кехол ни представя следната аналогия. Видимата светлина на звезда, отдалечена от нас на стотици милиарди години, всъщност е светлината, излъчена от нея преди стотици години. Тази звезда може да е избухнала преди 25 години, но ние все още виждаме нейната светлина и ще я виждаме още 75 години, макар самата звезда отдавна да е престанала да съществува. Така и сегашното ни състояние отразява наши стари убеждения. Съществува определен период от време, през който ще развиете новото си съзнание, но все още ще сте в старата си действителност. Утвърждението не действа върху други хора. Чрез тях ние въздействаме върху нашето подсъзнание, но не можем да променим подсъзнанието на другите. Но можем да утвърждаваме: аз съм обичана от човек, който... и изреждаме качествата, които искаме да има този човек. По този начин ние започваме да привличаме хора, които отговарят на нашите предпочитания. Всеки човек има своя път, свои уроци и не можем да се намесваме в личното пространство на другите. Утвържденията не са отричане на действителността. Напротив, за да станат реалност, първо трябва да приемем ситуацията такава, каквато е. Да приемем, че в момента положението не е добро, че не сме достатъчно уверени, че нямаме пари, че се чувстваме зле. Ако трябва, изживейте болката, излейте гнева, поплачете,
за да освободите място за нови радости. Ако се чувстваме зле, ако изпитваме гняв, няма да ни помогне само като си повтаряме "чувствам се добре". Необходимо е да изживеем чувствата си, да освободим гнева, да поговорим с някого или да напишем това, което ни измъчва. Можем просто да признаем това, което изпитваме и да го наблюдаваме, да усетим как тъгата, гневът, страхът преминават през нас и после напускат тялото ни. След като сме приели това, което е, можем да творим новата си реалност.